В интернет се появи снимка на 10-те деца, които са си правили гавра с човека, който са убили в Пловдив. Не мога да ви покажа снимката, но ще ви разкажа какво се вижда на снимката. Покъртително е. Покъртително! На снимката се виждат 9 от 10-те деца, които са били там. 10-то е снимало. На заден фон едното от тях държи знаме, което дори не мога да го кажа тук в тази социална мрежа какво има на него. Всички правят ето този знак, който не знам какво значи, но явно в тяхната групичка и сред младите това нещо значи нещо. И човека, който е обезобразен, който има по него, да не казвам какво, който е в безпомощно състояние, почехли, гол до кръста, стои до тях на снимката, седнал. Те са се снимали с него. Като трофей. Нещата излизат извън всякакъв контрол. Това е ненормално на всички нива.